Ами това е другия въпрос, който ще ми зададеш за табута в рекламата. Само марките си създават табута, табу няма. Нали, по-скоро ми е странно, когато изведнъж, нали, само защото сме във Фейсбук, почват да се държат инфантилно и с някакви странни такива обращения. Има бранд, на който мотивът те псува. Вайс малко ти обясни в лицето, че си страшен простак. И ти си кажеш, Вайс, нали? Но примерно си представи следващия момент това да го направи Coca-Cola. И някакси не. По-сериозен проблем е с бизнес-то-бизнес апликация. Ако си производител на полупроводници, за какво подявате тия Фейсбук страници? Дали могат да демонстрират емоция, реално през цялото време го правят. Тоест, например, когато говори за продукта си, обикновено говори с някаква емоция. Тоест, участието на емоция в разговора е, да не кажа, задължително на някакви нива. Ако ползваш социалната мрежа някакъв customer сервис канал, нали, на хората не им пука точно кой, нали, в случая ще отговори, ако става въпрос примерно за някакъв малък проблем. Нали, за тях е важно да е бързо и релевантно да някой да им реши проблема. Обаче, ако имаш в компанията си някой, който е признат експерт и неговото мнение би допринесло повече авторитет на бранда, отколкото обратното, да, смятам, че е готино да застанеш с името си зад бранда и да кажеш, аз това го казвам от името на бранда.